Беше вътрешен министър във втория кабинет на Борисов, а точно преди 10 години стана част от дамския отбор, който ГЕРБ излъчи тогава да преговаря с правителство с реформаторския блок и АБВ. Срещу течението днес е Румяна Бъчварова. Здравей, Евгений. Здравей. Защо тогава се получи, сега не стана? Първо, съвсем накратко приликите. Едната е тази, която ти каза. Тогава тя преговаряше заедно с още две дами, Цецка Цачева и Менда Стоянова, за съставяне на правителство. Друга прилика е, че и тогава и сега решиха от ГЕРБ, че няма да изпращат така някой, който да е бодлив трън в тия преговори. Тогава Цветан Цветанов не беше подходящо да разговаря с реформаторския блок. сега пък Делян Добрев. Тоест каза, и утвърдена схемата. Утвърдена наистина. И приликата също с тогава, че най-накрая, каквото и да преговарят, каза Румяна Бъчварова, решенията в ГЕРБ ги взима лидера и това е хубаво да се знае. Защо не се получи обаче сега, а тогава се получи? Защото според нея, когато седнеш на преговори, трябва предварително ти сам да знаеш, искаш ли да постигнеш положителен резултат или не. Нейното име сега се завъртява в тия преговори като възможна номинация. Какво отговори тя? Много интересно беше. Това почти никой не обърна внимание. Бойко Борисов спомена нейното име и каза, че му е предложено от Николай Денков. От друга страна пък той, въпреки че Румяна Бъчварова е била министър на вътрешните работи в неговия мандат, отказва това нещо да се случи, но пък той е политически мишмаш, доведе до служебното правителство, което си обсъждаме с нея, както и всичко, което, цялото напрежение в МВР между главния секретар и вътрешния министър. Да видим. Чухме имената на министрите в кабинета Главчев. Какво четете между редовете? Това, което на мене ми направи впечатление, е, че той беше някакси бързо и като че ли лесно съставен. Очаквах повече проблеми да има около съставането, което означава, че е имало подготовка. Не е лошо. Господин Главчев определи това, този кабинет като политически балансиран. Вие можете ли да му сложите заглавие? Политически балансиран означава, че има от всички заинтересовани страни. Видяхме, че едната заинтересована страна от ППДБ се разграничиха от министър Гвоздиков, а другите, да, има хора, които се свързват с различни политически сили в момента. Аз лично бих предпочела да направя оценка след като приключи работата на този кабинет. Самия Главчев беше депутат няколко мандата, беше председател на Народното събрание. Факта, че в последствие е избран за да оглави един независим орган, прави ли го него независим от ГЕРБ? Аз мисля, че да. Въпреки, че той е относително кратко време е на тази позиция, но той е много умен, много балансиран човек. Никога не е преминал през крайности и мисля, че много добре разбира тази роля на политически необвързан на фигура, която да отговори на обществените очаквания. Това, че има министър, който е ярка политическа фигура от Продължаваме промяната, умен ход ли е на господин Главчев? Говорим за господин Гвоздейков. Той го обясни с предстоящите задачи, които трябва да се свършат. И тогава, когато даваше обяснение, го свърза с сделката за вагоните. И не мисля, че е било провокация, макар че може би е разчитал на това, че в крайна сметка ще балансира по-добре своя кабинет. Ето сега ГЕРБ казват, правителството не е наше. Това са внушения, напротив. Имаме промяната вътре с техен министър. Всеки ще каже вече. Ситуацията е така, че всеки може да каже всичко и да обвини от срещната страна за всичко. Нека да изчакаме да видим как този кабинет ще работи. За министъра на правосъдието какво мислите? Тя доскоро беше заместник главен прокурор, а сега ще трябва да продължи съдебната реформа. Това назначение няма да е първо в служебен кабинет. Мисля, че в още два или три тя е участвала. Така че
Не мисля, че това е голям проблем. Още повече, че съдебната реформа няма как да мине през Министерството на правосъдието при един служебен кабинет. Това политически баланс в полза на президента ли е? Сама посочихте, че е била вече назначавана няколко пъти за министър. Не мога да ви кажа. Самия президент изглеждаше така заинтригуван, когато слушаше имената, наблюдавах и за него ми се струва, че бяха нови. Но може би всеки искал да помогне с нещо на господин Главчев и да му посочи човек, който може да свърши работа. Това, което се случи с шефката на митниците и с главния секретар на МВР, обвързвате ли го с политическата криза, на която сме свидетели? Нямам основания да не го обвързвам. Не виждаме някакви факти или някакво обяснение, че това е резултат на една дълго провеждана операция и точно в този момент по неизбежност се случва. Има много политически конотации. Те очевидно са насочени към ресорния министър. Обяснете ги. Да се дискредитира финансовия министър на предишното правителство, защото тази госпожа е негово назначение. Виждаме, че ППДБ я така застават зад нея и не знаеме къде е истината. И големия проблем идва в това, че ние не знаеме с това обвинение докъде ще се стигне, какви са доказателствата, защото има много случаи, при които има такива обвинения и след години те отпадат, просто защото не е имало на какво да стъпят. Но са... такова обвинение до момента не е имало. Това е много директора сериозно. Директора на митниците да бъде обвинен в това, че има съпричастност към контрабанда. То затова е толкова драстично и затова... Последиците се очаква да отекнат на по-високо политическо ниво. Тоест битката става доста ожесточена. И в перспективата след 2 месеца да има избори, не се губи време, за да се трупат обвинения и да се наслагват негативи към една или друга кандидатура. В каква държава живеем, когато главният секретар на МВР, шефа на професионалното ръководство на репресивен орган, се страхува? Това е един от белезите на превзетата държава. Всеки един от случаите, които напоследък гръмват и така се изливат в публичното пространство, предизвикат парламентарни реакции, разкриват нещо, от което се притеснявахме, че ще бъде истина, че извън фасадата на държавата съществуват мрежи, отношения, зависимости, които действат от името на държавата, без ние да знаем кои са те. Това е изключително тежка диагноза за обществото ни и аз, честно казано, се надявам да дойде лидер, който да може да отговори на тая ситуация, да отговори на това как излизаме от нея. Вие как си обяснявате това поведение? Един ден, на един ден подава оставка, изключва телефона си, бил го дал на разследващите, тарашат помещения, свързани с него. Айде не тарашат, проверяват такива помещения. На следващия ден... офиса му казаха, че... И аз се очудих какъв офис може да има главния секретар на МВР. Кабинета му е в министерството. Офиса предполага, че извън министерството. Дори тая информация не беше прецизирана и няма обвинение. Ако тези обвинения са верни, би трябвало съответните органи да предприемат мерки. Такива мерки не са предприети. Това значи, че или не са верни тези обвинения и се спекулира с тях, или прокуратурата и другите органи не си вършат работа. Но в двата случая имаме голям проблем. Изключително голям проблем. И който е тръгнал по тая пътека, очевидно не си дава сметка, че разкрива една язва, която се трупа като петно на държавата и на всички нас. Какво мислите за тези твърдения, които на етапа са само в публичното пространство, че главният секретар също е свързан с контрабанда? Това е скандално, ако това е така. При това успях да видя, че от 23-та година има едно... някъде от преди около една година. Една година
е изчаквано главният секретар да видят как главният секретар покровителства определени контрабандни канали. Толкова дълго разследване, толкова дълга процедура и никой да не вземе мерки, за да го спре. Връщането на главния секретар в играта може ли да промени решението за служебното правителство? До вторник се преценява, може ли, например, Калин Стоянов да бъде... Доколкото разбирам, зависи от господин Главчев. Да. И той ще прецени дали е достатъчно за да се осигури провеждането на изборите, да има професионалист в негово лице на главния секретар и да се освободи от министъра. Но аз мисля, че няма да вземе такова решение. Това е мое усещане. Много съжалявам, че трябва да говорим за лични усещания. А това предполага, че се залага мина от напрежение, което във всеки един момент може да гръмне по начин, по който да внесе съмнение в честността на изборите и изборния процес. Какви избори биха се провели, когато главният секретар на МВР и вътрешния министър са в конфликт явен? Много трудно. Първо ще се работи, второ пак ще каже се. Този конфликт и тези отношения хвърлят сянка върху целия процес. Това ми беше най-трудното решение. Колебах се до вчера, но след като и ръководителя на професионалното ръководство вчера подаде оставка, си мисля, че ще бъде доста голямо предизвикателство за системата. Защо точно този пост се оказва толкова важен, че да е трудно да прецени за него кандидата за министър-председател, а Бойко Борисов пък да му прелее чашата? Че настоява ли да бъде сменен вътрешния министър? Аз мисля, първото, което идва на ум, на човек, когато наблюдава тази ситуация, че евентуално той ще закрили някакви порочни практики по време на изборния процес. Но аз мисля, че по-скоро опасенията са от това да не би един нов човек на неговата позиция, тогава, когато се стигне до, ако изобщо се осъществи работата на парламентарните комисии, един нов човек да сбърка нещо или да предостави информация, която не би трябвало да предостави. Преди изборите пак. Да, защото на практика тия комисии ще работят по време на кампанията. Тогава Денков каза, без МВР няма да стане, служете Румяна Бъчварова. За министър. Мария се върна, ние дадохме пресконференция. Някой водил ли е такъв разговор с вас? Как да ви кажа, не очаквах да си чуя името, но не се изненадах много. Защо? Защото аз съм работила много дълго, както е ясно от страната на ГЕРБ. Но в тази си позиция съм работила и с хора, които сега са в Продължаваме промяната. И някой от Демократична България. И считам себе си за човек, който един мост между едната и другата страна. И затова, да речем, съм имала разговори с Продължаваме промяната по повод на въпроси, които те са ми задавали, свързани с особеност на работата в МВР и основно по повод на реформите, които екипа, с който работих, предложихме. Сега в този мандат. Да. Но вижте сега, това е ситуация, в която името ми не е написано на хартия, не е дадено на президента. В закрити разговори може да се обсъждат всякакви имена. В този смисъл не смятам, че е някаква голяма трагедия. Много интересно, обаче и любопитно. Продължаваме промяната, предлага да сте вие, въпреки че сте били министър по времето на в кабинета Борисов. Самия Борисов обаче това го ядосва адски много. Как обясняваме това? Очевидно е имало някакво разиграване на позиции, в които в крайна сметка е било предложено, ако ме възприемат като консенсусен човек, е било споменато и моето име в този контекст. По-скоро с вас не е говорено или е? По този повод не. Какво става в този промеждутък? Започва телефон. Някой път ще ви разкажа откъде идва това телефон, но един мой приятел.
не прозвуча случайно. Там даже имаше една смешка телефон. Помните? Не знам какво беше това. Телефон, че оказва натиск да сте вие. Отвън... Не, аз разбрах, че натиска за някой друг кандидат. Ами в контекста на вашето име беше това телефон, че в неделния ден, след като вече изгърмяха преговорите, е имало много обаждания от посолства, които да лобират. Такова да тълкование ме изненадва, честно казвам. Няма никакво основание. Що се отнася до мен? Ще го чуя и аз още веднъж, да не би да съм се подвел в разбирането си. Започват уважавани хора, включително от държави, не членки на Европейския съюз, но поради голямото ми уважение към тези хора, няма да им спомена имената, да се обаждат от името на господин Петков, да ме натисне за външния министър, вътрешния министър. Лидери на други държави? Не, министри от други държави. Мисля, че ставаше въпрос за сегашната заместник-министърка, която е изключителен професионалист, много интелигентно момиче, млада жена. Вероятно за нея става въпрос. Каква кампания очаквате? Мисля, че тя започна тази кампания и мисля, че тя ще бъде ожесточена. Надявам се да не бъде чак толкова кална, колкото са знаците към този момент. Как ще вземат завоя след изборите? Ние видяхме, че той завоя лесно се взема. Завоите лесно се вземат. По-трудно се излиза от, как да кажа, от тая стилистика, в която си се потопил и която на практика, опитвайки се да скредитираш опонента, отцапваш и себе си. Трябва да има един дух на общност, един дух на толерантност. Трябва да има способност да си прощаваме грешките и да уважаваме хората, които не мислят като нас.